Това е втора част, в която продължавам своите разсъждения относно някои интересни и любопитни факти, свързани с юдейската война, която, както вече ви казах в предходната лекция, считам, че е историческия момент, в който думите на Господ Исус Христос, записани в така наречената Елионска проповед, записана в Матей 24, Марк 13, Лука 21 и голяма част от материала на книгата Откровение, намират своето буквално изпълнение в историята. Да, това вече се е случило и няма да се случи повече, или поне няма да се случи по начина, по който е описано в тази проповед. Исус визира не края на земната история, а края на юдейската религия, края на всички символи, които олицетворяват и въплощават тази религия. Свещения град Ерусалим, с който юдеите се гордеят, и най-вече единствения по рода си храм, в който Бог е обитавал. Този храм ще бъде сринат до основи, и то отново в резултат на една небивала война, която ще бъде безкрайно опустошителна за народа на Израел. Завърших с числото, което ни се дава от юдейския историк Йоси Флави в неговата книга «Юдейска война», шестата книга по-точно, деветата глава, третия параграф, където Йоси Флави твърди, че в резултат на обсадата на Йерусалим са загинали 1 милион и 100 хиляди юдеи. Това е едно чудовищно число. Огромната част от тези хора не загиват в резултат на стълкновение с римската армия, но загиват от междуусобичните войни, които протичат в 5-месечната или 4-месечната, ако трябва да бъдем точни, обсада на Ерусалим, по време на която в Ерусалим има множество стълкновения между различни юдейски групировки, които са искали да управляват Юдея и да управляват Ерусалим, надявайки се, че ще успеят да победят римляните. След това огромна част от населението умира от болести, които се разразяват в времето, в което народа е затиснат в града, който е бил свръхнатоварен от хора и не е бил предназначен за такова множество от хора. И в крайна сметка огромна част от хората умират поради липсата на храна и на питейна вода. Повече от 500 000 или 600 хиляди, това е числото, което Йоси Флави ни дава, са хората, които умират от глад. Може да си представите какво се случва в един град, който е пълен с около 2 милиона жители в време на една обсада, в която изчезват хранителните и водните ресурси. Това е описано отново в книга 6 на юдейските войни, в третата глава, в третия параграф. Йоси Флави казва някои интересни факти, свързани с глада. Това е нещо, което бих искал да задълбоча, за което би трябвало да имаме информация. Глада е предвиден и предсказан в книгата Откровение. Това ви го споменах в миналата лекция. И така Йосиф твърди следното. В града броя на загиналите от глад бил огромен. Страданията били неописуеми. Във всяка къща, ако имало останки от храна, избухвала война. Най-скъпите един на друг се сбивали, отнемайки си жалките средства за живот. Малко по-късно пише, са широко зинали от глад уста, като бесни кучета, блуждаели, удрели по вратите и се втурвали като пияни. Нуждата докарвала всичко между зъбите им. Говори се за това, че те изяждали коланите си, сандалите си и отпорвали от, или одирали кожата на щитовете си и я дъвчали, за да могат да се нахранят. Дори ядяли сеното, което било храна на животните. Според думите на Йоси Флави, малко преди падането на обсадата, в резултат на продължаващия глад се случва нещо ужасяващо. И тук Йосиф се фокусира върху историята на една жена. Това е записано в четвъртия параграф на третата глава от шестата книга. Още веднъж, шеста книга от юдейски войни, юдейската война, третата глава, четвъртия параграф. Йосиф пише, една жена от живеещите отвъд Йордан, т.е. на изток от Йордан, на име Мария, дъщеря на Елиезер, от селото Ветезува, което значи домът на Хисопа, прославена с произхода си и богатството си, избягала в Ерусалим и попаднала заедно с другите в обсадата. Тук ще ни се разкаже историята на една жена, която е знатна и богата, която е взела част от богатството си и имота си, търсейки убежище в Ерусалим, където в крайна сметка тя ще намери своята смърт.
Но факта, че тя е от благороден произход, е много важно за историята, за мен, не за Йосиф, за мен, и ще разберете защо. Казва ни се, че след като тя била ограбена и цялата й покъщнина и богатство било отнето от тираните, така ги нарича Йосиф Флавий, това са хората, които обявяват война на Рим, това са бунтовниците, които са се надявали, че след като победат римската армия, ще управляват Ерусалим и Юдея. Всичко, което имало, имала тя, било плячкосано, включително и храната й. Тя започва да гладува и Йосиф ни казва, че глада проникнал в мозъка и във вътрешността на костите й, и тя прибегнала до акт, противен на всякаква природа. Грабнала детето си, което било още кармаче, и казала: нещастно дете, за какво да те пазя през време на война, глад и размирици? Прескача малко текст. Хайде, стани ми храна, дух на отмъщение за метежниците. А за живота, единственият липсващ миг, за да станат пълни нещастията на юдеите. И казвайки това, убила сина си, опекла половината и го изяла, а останалото покрила и запазила. Веднага дошли бунтовниците, привлечени от светотатствената миризма, и я заплашили, че ще я убият веднага, ако не им покаже приготвеното. И тя казала, че им е запазила добра част и открила остатъците от детето. Страх и ужас ги обзели и замръзнали пред гледката. Това е история, която много бързо се разпространява сред жителите на Ерусалим, и както можете да се сетите, евреите, които никога не биха извършили подобен акт, на които актовете на канибализъм са забранени във всякаква форма, и които са се гносели от моментите, в които чужди народи са извършвали нещо подобно, може да си представите каква е била погнусата, какво е било отвращението, което този разказ, тази реално случила се история, нанася на хората, които са били в Ерусалим. Йосиф твърди, че в момента, в който римляните чуват за това, голям жал изпълват сърцето на римските войници и най-вече на техния предводител генерала Тит, който Йосиф Флавий нарича Цезар. По всякакъв начин той се опитвал да спаси цивилното население, искайки бунтовниците да се предадат, така че да не се стигне до разруха и опожаряване на града, нито да се стигне до развалянето на Божия храм. Събитието, за което ни говори Йосиф Флавий, е свързано с неща, които са изговорени в закона на Бога чрез Моисей в Левит 26 глава, 29 стих, и Второзаконие 28 глава от 53 до 63 стих. Там са записани част от проклятията, с които Бог ще прокълне своя народ, или наказанията, с които ще накаже своя народ, при условие, че те са неверни към Неговия завет. И бих искал да ви прочета един фрагмент от Второзаконие 28 глава от 49 стих надолу. Ще прескачам определени текстове, защото текстът е доста голям, но ще ви прочета само това, което има отношение към казаното до тук. 49 стих на 28 глава на Второзаконие казва така: Господ ще прати против тебе народ отдалеч, от земния край, който ще се спусне като орел. Тук, разбира се, това спусне като орел е символично. Който и да е народ, и неговата атака към Божия народ е като спускането на орел върху плячката му. Но си спомнете, че Исус казва, че където е мършата, там ще са орлите, и в една предходна част от семинара аз ви говорих за това, че Исус посочва, че войната срещу юдея ще бъде война с Римската империя, напомняйки ви, че в този период от историята орела е бил символ на Римската империя, и че статуи на орли са носени заедно с знамената на римските легиони. Така че буквално, когато римската армия е нападала, орлите са нападали трупа на юдейския народ, който в случая е бил обсаден в Ерусалим. Вижте какво се казва в 52 стих. Ще те обсъди във всичките ти градове, става въпрос за нападащия народ, който ще обсъди Божия народ, говори се буквално за поставянето на обсади, ще те обсъди във всичките ти градове, докато по цялата ти земя изпопадат всичките ти укрепени стени, на които си разчитал. И ще те обсъди във всичките ти градове по цялата земя, която Господ твоя Бог ти даде. И тогава, при обсадата и притеснението, с което ще те притесни неприятелят, ти, повишено внимание, ще ядеш децата си,
месата на синовете си и на дъщерите си, които Господ, твоя Бог, ти е дал. Чудовищни думи. Ужас. 56 стих на същата глава от Второзаконие казва така. Жената между вас, която е изтънчена и изнежена, която не би дръзнала да сложи на земята стъпалото на крака си по причина на изтънченост и изнеженост, ще бъде жестока с мъжа си, който почива в скута й, и с сина си, с дъщеря си, и с малкото си дете, което е излязло между краката й, да, с децата, които е родила, защото ще ги яде тайно, поради лишението от всичко при обсадата и притеснението от страна на неприятелите ти в градовете ти. Това, което се случва в края на обсадата на Йерусалим, е буквално изпълнение на думи, с които Бог е предупреждавал столетия, хилядолетия преди това своя народ, че е нещо, което ще се случи в резултат на непокорност към гласа Божий и към заветите или завета, който Бог е сключил с Божия народ. Това, което се случва в Йерусалим, отново е по причина на неспособността на юдеите да чуят Божия глас в думите на Исус, който е предлагал мир, който е предлагал изцерение, който е хранил народа, който е предлагал изкупление, който обаче бива отхвърлен от ръководителите на народа и от народа, който в деня на неговия съд ще извика разпни го. Следващия интересен факт, свързан с юдейската война, е числото на хората, които римляните не убиват, пощадяват, но запазват за себе си като роби и ги занасят в Рим или пък ги разпръскват по римските провинции. Числото е 97 000. Записано е отново в юдейската война, книга 6, 9 глава, 3 параграф. 97 000. 1 милион и 100 000 умират в обсадата на Йерусалим, а 97 000 са пленени като роби. Това са най-здравите, най-младите, най-силните, тъй като от тук нататък те ще трябва да дадат своя робски труд за изграждането на различни неща в Римската империя или пък ще трябва да умрат като гладиатори на римските арени. Това се случва в изпълнение на думите, казани от нашия Господ, записани единствено и само от Лука в 21 глава от Неговата Евангелие, 24 стих, в които думи Исус твърди, че след като Йерусалим бъде обсаден и след като голяма част от жителите на Юдея и Йерусалим ще паднат под острието на меча, другите ще бъдат откарани в плен по всичките народи. Лука 21:24. Исус твърди, че Бог ще допусне пленяването на Неговия народ, нещо, което е обещано да се случи отново като наказание за заветна невярност. Такива текстове са разписани в Левит 26 глава, 32 и 33 стих и Второзаконие 28 глава, 25 стих. Робство на част от оцелелите ще бъде тяхната съдба за тяхната неверност към Господа. Всички вие знаете, че един от най-драматичните моменти, описан от пророците и историографите на Стария Завет, е Вавилонското нашествие и така наречения Вавилонски плен, който се случва през 597-587 в две различни събития. През 597 година, когато вавилонците идват, това е преди Христа, когато вавилонците идват и унищожават част от Йерусалим, Навуходоносор отвежда във Вавилония 10 000 пленници. А 10 години по-късно, през 587, когато Юдея повежда бунт срещу Навуходоносор и той идва за да опустоши града, в резултат на което разрушава и храма, по думите на Еремия, записани в 52 глава от 28 до 30 стих на книгата Еремия, в Вавилон са заведени около 4600 човека. И така, 14600 човека са заведени в Вавилонски плен. Грандиозния Вавилонски плен, за който постоянно се говори в Стария Завет. 14600. Сега го сравнете с хората, които са заведени в плен по време на Римската война или в резултат на Римската война. Хора, които са оставени живи, но поробени от римляните. 97 000. И това са само хора, които са заловени в Йерусалим. Тук няма никакво споменаване на число,
което кореспондира с пленени хора от Юдея или Галилея. В миналата част ви говори за около 30 000 човека, които са пленени само в една битка някъде по северните брегове на Галилейското езеро. Това са хора, които са завършили живота си в римските мини, в римските провинции и по гладиаторските арени на римските провинции. Следващите няколко интересни факта, свързани с юдейската война, имат конкретно отношение към разрушаването на Божия храм в Йерусалим. Знаете много добре, че храмът бива разрушаван два пъти в своята история. Веднъж е разрушен през 587 година от вавилонците, които идват за да потушат юдейския бунт, в резултат на което опустошават Йерусалим, обезлюдяват го, ограбват Божия храм и частично го разрушават. Именно защото храмът е разрушен частично, а не изцяло, това позволява на вавилонските пленници, юдеите, които са закарани в същата година в плен в Вавилония, ще се върнат 70 години по-късно и през 515 година, след като биват финансирани от персите, ще изградят своя храм и ще продължат неговото служение според указанията на Моисеевия закон. Тоест във времето, в което Исус идва, няколко стотин години по-късно и влиза в Божия храм, той ще види това, което се е случило в храма и преди той да бъде разрушен. Тоест има продължение на култовата система, има продължение на валидността на Моисеевия закон, има продължение. Исус застава против този храм и казва, че камък върху камък няма да остане на това място нещо, което се случва 40 години по-късно и то чрез ръката на римляните, които са били окупаторите на Палестина и на Юдея, които са били враговете на Израел, срещу които юдеите многократно са повдигали бунтове и то в рамките на живота на нашия Господ Исус Христос. Когато римляните разрушават храма през 70-та година след Христа, те го разрушават толкова крайно и ултимативно, че не само камък върху камък не остава на това място, но вече 2000 години няма и помен от храма на това място. Единственият спомен, че там е имало храм, е част от нещо, което евреите наричат Западната стена. Това е място, на което правоверните юдеи до ден днешен се стичат, за да принесат молитви на Бога и да го помолят Бог да възстанови храма си. Нещо, което дали ще се случи или не, в близко или далечно бъдеще, или въобще никога няма да се случи, ще оставим времето да покаже. Но на този етап от време, на мястото, на което е стоял величествения храм, където столетия наред са принасени жертви на Бога и където Бог е обитавал, обитавайки, че ще обитава там до века, там в момента няма храм. Сега, нека да помислим за момент в коя точка от годината биват извършени двете разрушения, защото тук вече ви смалявам фокуса. Казахме, първия път това се случва през 587 преди Христа, във втория случай през 70-та след Христа. Според четвърта книга на царете, 25-та глава, 8-я стих, разрушението на храма се случва на 7-ми Ав, 5-я месец от еврейския календар, а според Еремия, 52-та глава, 12-я стих, това се случва на 10-ти Ав. Малка разлика, но много малка. Кога е второто разрушение на храма? Според сведението на Йосиф Лави, а това е единственият историк, който запазва това в световната памет, в книгата си Юдейската война, книга 6, 4 глава, 5 параграф, според Йосиф Лави и двата пъти храма на Бога пада в един и същи ден на годината. 10 Ав. Помислете за момент. Каква е вероятността това да е случайност? Две събития, разделени с столетия във времето, да се случат на един и същи ден. Ако това е случайност, вероятността да се случи такава случайност е 1 към 364. Но всъщност, ако Библията е права и Бог е Бог на историята и се вълнува от хода на историята, интересува се от историята на народите, а още повече от историята на собствения си народ, заветния си народ и още повече от историята на дома, в който той е обитавал и където народа е идвал, за да му се покланя и да му принася изисканите жертви, то бихме казали, че ако храма пада два пъти в две отделни събития, разделени от столетия на един и същи ден, това е оркестрирано от Бога.
Какъв знак би бил разрушението на храма в първия случай? Непокорство към закона. Изневяра на заветните уговорки. Каква е причината за второто разрушаване на храма? Неспособност да се повярва на Йешуа от Назарет, който е убит като лъжа месия. Екзекутиране като един, който си приписва титлата месия. Този обаче, който беше убит, предрече падането на храма и до известна степен това предричане и неговото случване в историята би трябвало да бъде неговата реабилитация. Защото забележете, в момента, в който римляните идват и разрушават храма, 2000-летия не само няма да има храм, но няма да има и къде да бъдат принасени жертвите, изисквани от закона. С други думи, тук нямаме 70-годишно прекъсване на жертвения култ, както в първия случай. Имаме тотално прекъсване. Имаме тотално прекъсване. Защо? Защото то не върши вече никаква работа от гледна точка на Исус, от Назарет и неговите последователи. Всичко, което се случва в храма, не само е излишно, а пречи на хората от Божия народ да се обърнат към единствената жива връзка между Бога и човека, между небето и земята. Възкръсналия и възнесен Христос, който предсказа края на юдейската религия. Следващ факт, свързан с храма. Храма бива сринат до основи. Това вече го казахме, Исус го е предвидил. И това се извършва от римляните, които са били по принцип изключително толерантни към религията на другите народи. Римляните са били плуралисти, римляните са позволявали на всички малцинствени групи, които са живеели в Рим и народи, които са били приобщени към Римската империя, безпроблемно, безотказно да служат на своите богове. Рим дори е финансирал огромна част от техните строителства на храмове и религиозни практики и обреди. Защо Рим ще разруши един колосален храм, какъвто е бил храма на Йерусалим? Всъщност, според свидетелствата на Йосиф, не е имало такава величествена храмова постройка по лицето на земята в първи век. Това не би трябвало да е чудно, защото докато другите народи са харчили много пари за много храмове, еврейският народ е събирал своите пари за един единствен храм, който е надминавал по величие, слава и богатство всички останали храмове. Защо римляните биха разрушили до основи този храм? В книга 7 от Юдейската война, първа глава, първи параграф, Йоси Флавий записва следното. Цезар заповядал да съборят целия град и храма. Ще ли да бъдат оставени само кулите? Тук става въпрос за три колосални кули. Останалата част от града и стената така сринали и изравнили с земята, че никой, който дойде, не би повярвал, че там е имало град. Такъв край имал Йерусалим поради безумието на бунтовниците. Той, който имал славата на славен сред всички хора град. Интересното е, че римляните не само разрушават храма, който е бил изграден от колосални каменни блокове. Някои твърдят, че те са били между 20 и 40 тонни каменни блокове, които може да си представите какво усилие изисква, за да бъдат съборени така, че блок върху блок да не остане, но част от камъните, и това е записано в римската история, биват пренесени от Юдея в Рим като военна плячка. Те били използвани при полагането на основите на, отгатнете на какво? На Колизеума. Колизеума е започнат от Веспасиан, първия генерал, който предвожда римските армии в тяхното 2-годишно първоначално шествие срещу юдеите, които са се разбунтували, но след това се връща, за да оглави империята, тъй като в империята избухва гражданска война. Веспасиан е човека, който започва или полага основите на Колизеума между 70-та и 72-та година. Веднага след като неговия син триумфално се завръща в Рим, Тит завършва Колизеума през 80-та година. Така че в този мега строеж бива използван робският труд на множество поробени юдеи и, както вече ви казах, камъните,
от храма на живия Бог се превръщат в основите на храма на смъртта. Смята се, че през 400-те години на функциониране на Колизеума в него са намерили смъртта си повече от 400 000 човека. Гладиатори, които са имали за цел чрез смъртта си да доставят забавление на римската тълпа и на римските императори. Следващото нещо, което е важно да се знае, е, че храма бива запален и разрушен против волята на Тит. С други думи, той бива принуден и факта, че храма изгаря първо, преди да бъде разрушен, е нещо, което Тит приема с голяма неохота. Тит прави всичко възможно да запази храма непокътна. Той е разбирал, че това е една колосална сграда, която първо принадлежи на божество, на което юдеите са се покланяли, а второ, просто с архитектурата си и богатството си, може да бъде една перла в короната на Рим, ако бъде запазен. След като стените на града рухват, голяма част от бунтовниците се заключват в храма и това налага към храма да се приложи брутална сила, като че ли храма е военна постройка. Тит издава заповеди, като казва, че в храма не трябва да влиза огън. И неговите войници, това е записано в книга 6, 4 глава, 3 параграф, не трябва да воюват против неодушевените, безжизнените предмети вместо с хора, нито да палят такова величествено здание. В разрез с тази заповед, един вбесен римски войник хвърля запалена факла в едно от помещенията на двора, в момента в който римляните успяват да нахлуят в храма, запалвайки основните врати, които са били направени от дърво и те изгарят, сриват се. Войните влизат вътре и започва битка във външния двор, който е бил мега голямо пространство. Та един от вбесените войници хвърля факел в една от постройките във външния двор. Външния двор е бил обшит с множество постройки, в които са се вмествали свещениците и всички предмети, които са им били необходими за службата в храма. Оттам нататък лунва огън, но огъня лунва в външния двор. Въпреки това, римските войници по заповед на Тит започват да гасят огъня. И сега може си представите, Йосиф Флавий описва как някои войници и някои бунтовници гасят огъня, защото им е скъп храма, а други воюват помежду си. И така има воюващи и гасящи огъня. И отново Йосиф Флавий записва в Юдейски войни следното. Когато Тит видял, че не е в състояние да спре разбеснелите се войници, а огънят се разгорял все повече, влязал с полководците в Светая Светих и огледал какво има вътре. И видял, че е много по-хубаво, отколкото говорили чужденците, и е не по-малко хубаво от това, което говорили местните. Когато Цезар скочил, за да спре войниците, един войник успял да влезе в тъмнината и да запали осите на вратата. Тук вече говорим за самия храм на Бога във вътрешния двор, дома на Бога. Когато изведнъж отвътре избухнал пламък, Тит и военачалниците се отдалечили и никой не пречил на войниците да палят. Така бил запален храма против волята на Цезар. И последното нещо, което бих искал да ви кажа, свързано с юдейската война, войната между Рим и Юдея, е това, че във войната римляните разпознават много ясно Божията помощ, както в превземането на Божия град, така и в превземането на храма. Давам ви няколко цитата. Отново Йосиф Флавий, няма от кой друг да ги вземаме. Първият цитат е свързан с реч на цар Агрипа, един от внуците на Ирод Велики, който е управлявал по назначение от Рим, управлявал е Юдея. Той се опитва да вразуми разбунтувалите се юдеи и им казва следното. Това е в началото на бунта, преди войната да избухне. Казва им следното. Всички хора по света принадлежат на Рим. Така че не ни остава нищо друго, освен да се уповаваме на Бог. Но и той е на страната на римляните. Защото без Бог е невъзможно да се създаде такава държава. По-късно, когато
след няколко опита да се штурмува втората стена, втората градска стена на Йерусалим, и бойният дух на римските войници пада, защото те търпят много поражения и много жертви, тъй като Йерусалим е бил изключително добре укрепен. Тит решава да държи реч пред тях, за да вдигне бойния им дух, и казва следното. Нашите поражения са причинени от отчаяната смелост на юдеите, а техните страдания ще бъдат увеличени от вашата смелост и от Божията помощ. Божията помощ, която е на страна на римляните. Защото бунт, глад, обсада и падащи стени без машини, какво друго е това, освен Божия гняв срещу тях, а помощ за нас? Не само не бива да не се показваме по-слаби пред по-слаби от нас, но не бива да предаваме Божията помощ към нас. При влизането на Тит в Йерусалим, той се изумява от факта, че градът разполагал с такива огромни защитни стени и три кули, изградени от огромни дялани камъни, които не биха могли да бъдат съборени за нищо на света. Гледайки ги, удивлявайки им се, той казва следното. С Божия помощ воювахме. И Бог е този, който събори юдеите и тези кули, защото човешката ръка или машина какво мога да сторят срещу тези кули? Не трябва да ни бъде чудно, че Йосиф Флавий, който е юдейски военнопленник, пленен във войната на римляните с Юдея, съхранява за нас перспектива, в която римляните, които са безбожните окупатори на Божията земя и на Божия народ, са се радвали на Божията помощ и са имали усещането, че Бог е на тяхна страна във войната с Неговия народ. Това е перспектива, която е запазена и в книгата Откровение. 17-та глава. Ще ви прочета два стиха, които ни говорят за това, но преди това нека да обясня. 17-та глава от книгата Откровение ни дава картина за една блудна жена, за една проститутка, която стои на гърба на звяр, който носи богохулни имена. Този звяр има 7 глави и 10 рога. По-късно се обяснява, че блудницата е великия град, който е имал влияние на народите, е бил заобиколен с народи, която е казвала за себе си, че е царица и никога няма да бъде вдовица, никакво зло няма да я нападне. Била е горда и самоуверена. Звяра, върху който тя стои, е нещо, което кореспондира с 7 хълма, а знаем, че Римската империя и по-скоро града империя построен върху 7 хълма и така е останал в историята града на 7-те хълма. Но в същото време това са 7 императора, 7 така наречени царя. Затова ще ви говоря по-подробно, когато започна да разглеждам самостоятелно някои от текстовете на книгата Откровение. Но помислете за момент. Имаме блудница, имаме звяр, който има 7 глави и 10 рога. 7-те глави са 7 царя, но 10-те рога също са царе, които са приобщени към империята. Това са царете на 10-те римски провинции. Имало 10 римски провинции във времето на Христос. И царете на тези провинции, те са били назначени от римските императори. Тоест, те са в пълна хармония с римското управление. Та има момент, в който блудницата, на която е позволено да стои на гърба на звяра, т.е. тя е консолидирана с него, сега ще пострада не от кой да е, а от звяра и от роговете му, т.е. от царете, които представляват Римската империя като цяло. Откровение 17 глава, 16 и 17 стих казва така. И 10-те рога, които си видял и звярат, ще намразят блудницата и ще изядат плътта й, а нея ще изгорят с огън, защото Бог вложи в сърцата им да изпълнят Неговата воля. С други думи, тук имаме едно видение, в което блудницата в първата си фаза на това видение е спокойна, тя стои на гърба на звяра, който е седмоглав с 10 рога, 7 царе, които са императорите на Римската империя, и 10 рога, които са асоциираните членове на Римската империя, царете на 10-те римски провинции. Те са в мир с блудницата.
Това е видение, което кореспондира с състоянието на Юдея и религиозното ръководство на Юдея във времето, в което Исус бива предаден на римляните с твърдението, че той е самопровъзгласилия се цар на юдеите, който те трябва да разпнат. Така и става. Защото след като Пилат извежда Исус пред народа и им казва, ето вашия цар, него ли да ви пусна, юдеите казват, ние друг цар нямаме, освен Кесаря. Това е момента, в който виждаме блудницата, спокойна, яхнала с вяра в добри отношения. Но идва момент, в който според втората част от видението на Откровение 17 глава, десете рога извярат, намразват блудницата и ако допреди са я обичали, сега вече я мразят и изяждат плътта и я изгарят с огън. Но това, според откровението на Йоан, се случва, защото Бог ги е подбудил и така той ги е принудил да изпълнят волята му. С други думи, блудницата да бъде изядена и изгорена. Така че във втората част на видението на Откровение 17 глава виждаме, че любовниците на блудницата или онези, на които блудницата е любовница, сега я мразят и я убиват, унищожават я. Това кореспондира с римската война срещу Юдея, в която Юдея е напълно опустошена, напълно обезлюдена и изгорена с огън. Защо това се случва? Ами защото Бог влага в сърцата на римляните да направят това и да изпълнят волята му. Ето защо не трябва да ни е чудно, че дори езичниците римляни, които не са имали връзка с живия Бог, в самото нашествие, в самата война срещу Юдея, са усещали подкрепата на Бога на юдеите, който сега е на тяхна страна във войната. С това завършвам своите размисли относно интересни и любопитни факти, свързани с юдейската война. Един фрагмент от световната история, който би трябвало да бъде добре познат на християните, независимо в коя част от историята са се родили и живеят. Защото това, което се случва в началото, буквалното изпълнение на думите на Господ Исус Христос, ни дава да разберем, че Той е в пълен контрол на човешката история и че Той е точно това, което е казал. Той е Божия помазаник.